в офанзивен план за ЦСКА. Сега отново пробив на Петре. Това ще бъде ъглов удар за червените. Първи ъглов удар в матча. 13-та минута при резултат 0-0. Флорентин Петре ще има възможност да центрира за армейците. Петима футболисти на ЦСКА се построяват извън наказателното поле на Левски. Топка към Машадо. Удар на бразилец и това е гол. 1-0 за ЦСКА в 14-та минута. Фелипе Машадо открива резултата, след като успя да засече подаването на Флорентин Петре от ъглов удар. Това, което ми направи впечатление, е, че при подреждането на сините футболисти пред собствената им врата нямаше човек на гредата. Може би ако там Петков беше поставил такъв човек, той щеше да се умее да избие тази топка. Но явно това подреждане на футболистите на ЦСКА, на палантерията и вкупом тръгването на всички футболисти към вратата в различни посоки внесе смут в отбраната на Левски. Видим още един път повторение, абсолютно. Но ето тук се вижда, че няма човек на градата и продължавам да твърда, че ако имаше там такъв, може би щеше да се умее да изчисти топката. Седрик Бардон беше човекът от Левски, който трябваше да охранява защитника на ЦСКА.